ден всички, аз съм Наксо България. Прибирам се от ивката. Часа е 7 без 3 минути. И надявам се да са ви харесали видеоклиповете всъщност. Ще виждате канала на ивката Ивана Стайкова. Като се прибирам, значи ще се абонирам за нея. Ама това е вързано. Така, също така ще се абонирам за нея, както казах. Клиповете, които правихме двете и с Танчо. Виждате духа вятър, времето преди малко пръскаше, валеше. Като се прибера, ще изпратя баба. Тя спи в една друга къща, пази. Аз пак с нея няколко дни, не мога да се наспа. До вечера, след като я изпратя към 9 часа, ще седна на компютъра. Може да направя някое клипче. Не знам дали ще имам способността да остана до 1 часа да направя видеоклип. Добре. Както виждате, тича в момента. Изписал съм на снимка едно момиче. Но не съм много близко до нея. Така и не успях да догоня. Улицата за мен толкова пъти стичах. Много заболял стомах. Еми. Здравей! Венетке! Добър ден! Хора, в момента влизам, ще вляза у нас. Ето е моята къща. Много хора питаха как изглежда. Извинете, много извинявайте. Аз бях Наксо България. След канала на Ивана. Чао!